Спукан водопровод на нью-йоркското летище JF Kennedy стана причина за още повече забавени полети след закъсненията в резултат на снежната буря в района, които летището полага усилия да преодолее, предава Associated Press. Управата на летищата в Нью-Йорк и Нью-Джерси съобщи, че работата по обработката на полетите от чужбина на терминал 4 е спряна, а вече пристигналите пътници се прехвърлят на другите терминали. Заминаващите не са засегнати. За сега не е ясно какво е причинило проблема с водопровода. Закъсненията при пристигащите полети стигат до 2 часа и половина. Заради бурята пасажирите бяха принудени да останат в самолетите и да чакат с часове пристигането на багажа си заради забавени и отменени полети. Летището работи с големи прекъсвания от момента на спиране на работата заради снеговалежа в четвъртък, 4 януари. Проблемът с водопровода допълва списъка с неприятностите. Заради лошото време в Съединените щати около 1/3 от полетите само на летището Джон Кенеди бяха отменени.